Здравейте, приятели на D-Sport! Вие сте с нашата вече станала традиционна рубрика за спортисти, които вдъхновяват. Аз съм Веско Вълчев и в следващите няколко минути ще ви представим един футболист. Футболист, който взе този трофей на церемонията, на която бяха връчени статуетките за футболист номер 1 на 2023 година. Кой е той? Нека да го видим. Любомир Генчев. Здрасти! Здрасти, Любо, как? Здрасти! Здравейте! Връчиха ти статуетката на церемонията, сега и от мен. Футболист номер 1 в мини футбола в България. Благодаря. Първо, чувствам се много горд от това, че получих тази награда. За първи път се връчва. За първи път, да. Оставаш в историята. Точно за първи път. Даже това споменах вчера, че и баща ми така за първи път в Англия игра във Висшата лига, първият българин. Каза баща ти. Любомир Генчев е син на футболната легенда Бончо Генчев. Роден е през 1986 и е на 8 години по време на знаменитото американско лято. Играе футбол 11, национална България по мини футбол, с който стига до бронзовите медали на европейското първенство. Играе още футзал, а сега навлиза и в треньорската професия. Как ти спомена, с медали от европейското първенство, световното малко още, може би, късмет не трябваше, за да постигнем по-нататъка и за медали и така нататък, но сега имаме едно европейско, което ни чака юни месец, от което се надяваме медали отново, но може би малко по-друг ця. Да, поиграй малко футбол. Може, да. Малко предизвикателство, да. Добре, остави, ако искаш трофея. Да само видим, се вържа, че ти си сериозен противник. Дали мога да ти опонирам по някакъв начин, ако ме... Така малко ще им е трудно според мен, но да видим. И докато мислим, айде да измислим първото предизвикателство. Нещо лесничко. Да вкараме гол от дуспата в другата врата. Добре. Това ще мисля, че се справя. Дай ти първо. Да, аз първо от дуспата, така? От тази дуспа на другата врата. Добре. Къде беше 94-та година, когато се развиваха събитията и баща ти бродираше по американските терени? 94-та година бях в Велико Търново. Доста по-малък. На 8 години? На 8 годинки, да. В Велико Търново даже помня, имам няколко спомени. Един от спомените след Мексико. Mm-hmm. Баща ми тогава вкара дуспа и излязохме на центъра след мача, след победата и може би целият град беше на центъра. Абсолютно всички бяха навънка, празнуваха, щастливи хора. Наистина, може би това е един от най-ярките ми спомени от 94-та година. Нали, след това е и също Германия и други даже много по-силни отбори, но това е един от най-така за помнените си спомени, така да го кажем. Айде да видим, ще караш. Ми преди, че го правим първия път и не монтираме после, каквото стане. Добре, каквото стане, така стане. Добре. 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 Така, аз съм наред сега, от първия път. Дано не се изложа много, защото казах, че няма, това е лесно. Давай. О, с фаус много добре. Гредай гол. Влезе ли? На косъм. Мръднах малко вратата. И да се върнем пак към 94-та година, ти тогава не си тренирал още футбол. Тогава ли се запали? Еми, то не е много трудно да се запалиш, като имаш, нали, и такъв родител, който да, се цял се занимава. Доста родители са казвали, че няма да насилваме децата си. Горе за професионални футболисти. Не е било въобще насилване. И ти, напротив, и брат ти после. Да, напротив, даже може би първите ми спомени от футбол е като играеш и в етър. Баща ми, ходехме на мачовите и това ми поне е моят първия спомен от големия футбол, така да кажем. През 1991 година семейство Генчеви се мести от Велико Търново в Лисабон, а след това и в Англия. Малките тогава Любо и брат му Явор смятат, че това е нещо нормално, но след това... Тинейджърските години, като започнеш да разбираш какво означава футбол за хората и какво е постигнал баща ми с националния отбор и индивидуално какво е постигнал, тогава вече почваш да осъзнаваш, че всъщност това не е един нормален живот, а е нещо, нали, което много малко хора могат да усетят. И може би тогава почнах вече да оценявам повече нещата. Като се върна в Англия, предполагам си учил там в училище? Да. Учих още много малък. Как те приеха след световното първенство?
коментираха ли, знаеха ли кой си всъщност? След световното ме посрещнаха много интересно. Бяха ми написали картички, писма, нали, защото бях в България за по време на световното и вече като се върнахме след ваканцията, ме посрещнаха много така, много топло, много топло. Децата са много добри, англичаните също, учители, учителки, всички са много добри хора. И да, наистина много топло ме посрещнаха. Добре, предизвикателство номер две. Номер две. Да ще спре ли на голенината топката? Ще спре, стига да... Ай, ти си първи този път. Добре. Да ми покажеш, ай аз ще те... Или ти ще отиш, да. Еми, нали аз съм първи. Добре, ти си... Аз къде се засилвам? Тя не трябва да... Няма нужда от сила. Не е лошо. Не е лошо, добре. Няма да спре. О, много върви. Много върви. Добре. Валирал си днеска терена за това. Перфектно! Добре. Много силна е моята. И твоята силна, тук никой не печели. Много силна. Ударихме... Аре втори опит. Да, така. Тази ако оцели вратата няма да е лоша, ама май вратата няма да оцели. И нищо, ще го броим за на аут линията, ако спре. Куца ми. Добре, слагам една. Имаш една поправителна за теб. Една сложих тук, чакай сега. Шанс. Но извън националния отбор, тогава имаше доста футболисти, примерно от италианския отбор. Роберто Баджо много ми харесваше. Ромарио. И Роберто Баджо на матч срещу нас? Еми, да. Затова може би казва и Ромарио. Добре. Не. Ти искаш да ми отместиш шапката? Да. Та, ако удара шапката, ще се брои ли за точка? Не. Лошо. Много трудно предизвикателство ни дай. Би... Винаги сме се подкрепили един друг. Аз и брат ми никога не е било въпрос на дали аз съм по-добър или той по-добър. Винаги той като е бил в трудни моменти, съм се опитвал да му помогна, както и обратното. Винаги сме си помагали в футбола и извън футбола, така че... Винаги е било на половината, винаги сме си делили каквото и да е било. Един интересен въпрос, тъй като много се говори в момента за школите, как се развиват децата и на места на родителите. Да. А ти си бил в школи в Англия. Mm-hmm. Докъде се допускат там родителите да влияят на децата? И има ли го това, което го виждаме тук в България, защото така, че се занимаваш и с деца, може би да го потвърдиш? Родителите дават наставления, казват как да играе, не слушай треньора това, което аз ти кажа, а освен това ти имаш баща, който спокойно може да ти окаже това. И казвал ли ти го е по време на мачовете? Меси ли се в твоите треньори по някакъв начин? Въпреки, че е можел да се меси, специално като бяхме в Англия, не го е правил, защото... Да, правил го е в умереност. Там родителите гледат да не се месят, даже напротив. Мълчат в повечето от времето, защото те са си дали доверието на този клуб или тази академия и тези треньори, които са там. Надявам се родителите тук да го правят повече това, защото идва един момент, където ти не помагаш на детето, а напротив, започваш да го объркваш, защото ти се доверяваш на този треньор, пращаш детето да тренира в даден клуб и в същото време, като се прибере, му казваш нещо тотално различно. И тогава детето вярва на тебе, защото ти си му родител, но в същото време ти го пращаш пред този треньор. В спорта вниманието е насочено към тях. Но за техните успехи стоят много, много хора. FBET подкрепят българския футбол и хората, които го подкрепят. Еп! Ето шанс да намаля изоставането. Не, толкова е. А ти сега, давай. Чакай, аз пак тръгнах да се засилам. Няма, трябва нежно, нежничко. Искаш да спукаш шишето. Нежничко. Така го преповтаряме. Че ще ми се смеят хората. Така. О, това е добре. Това трябва да... Това трябва да е крив. Ей! Любо Генчев се запалва по мини футбола в Англия преди около 15 години и започва да играе. Всяка неделя турнир след турнир, матч след матч. Той на практика израства в Англия и там завършва училище, като междувременно играе и футбол 11. След това минава и през университета. Междувременно стига и до матч на Уембли в финала за FA Vase Cup, в който участие вземат отборите от четвъртото и петото ниво на английския футбол.
а Генчев и неговият чръсти и там печелят трофея. Дойдох в България, започнах на, и на голям терен. Не съм спирал на голям терен да играя в Англия, но просто се преместих в България, от което много любителски играх мини футбол. По-различни правила са тук в България, както споменах от Англия, но удоволствието, което изпитвах на мини футбол, е по-различно от удоволствието на голям терен. Защо? Ами... Кое е удоволствие? Удоволствието да играеш с топката повече. Да, това ще това е едно задължително. Удоволствието на хората, които гледаха отстрани и се радваха на моята игра и на играта на съотборниците ми, им носеше едно специфично удоволствие, не като на голям терен. То е малко... Бирата след мача. Бирата, да, повечето пих, аз като не пия бира. Добре, без бирката. Да, но да, иначе после след това събирам и си лафим, както нали, повечето хора и отбори правят, но наистина мини-футбол е много по-техничен, много по-бързо се развива, много повече играеш с топката, много повече голови се получават и се радвам, че сега е стигнал до такъв етап, където наистина хората искат и имат желанието да се развиват в мини-футбол, защото има страхотни турнири, има страхотна емоция, която носи на хората. Добре, айде да вкарваме от корнер. От? Корнер. От корнер във вратата. Еми да. Добре. Айде. Става. Става. О, не е лошо. О! Някой мръдна вратата. През лято на 2022 година националният отбор по мини футбол печели бронзовите медали на Европейското първенство в Кошице, а миналата година стига до четвърт финал на световното първенство в Дубай. Като облечеш фанелката на България... Ти си къс националния екип, само да кажа, да. Ако не са разбрали. Да, е нещо неописуемо. Горд съм с това, че играх на европейското и на световното и продължавам да играя за националния отбор. Няма човек, който да ни облече фанелката и да каже нещо обратното. Беше един страхотен турнир. Момчетата наистина дадоха всичко от себе си да постигнем това, което постигнахме. И мисля, че от там нататък можем само да се гордеем като нация, като отбор и мисля, че можем много повече да постигнем. Голямо така перо в развитието на мини футбол е това, че има вече много игрища, на които може да се практикува за разлика от преди 15-20 години. Със сигурност. Със сигурност. Дори такива зали е нужно за децата, както споменах и преди. Нужно е да има къде да могат да играят и да не... Да, на времето е било. Отиваме в парка, в кълта, в горията, нали, на асфалта. И почваме да ритаме. Да. Сега, за да развиеш детето, наистина е нужно някъде, където да го научиш да дори да спре да подава топката правилно, без да му подскача да го удря в колената, нали, както е било, може би, на времето. Затова е много важно. Наистина условията са важни, ако искаш да се развиваш, но също е много важно и тези малките терени да играеш максимално с топката. Специално за децата е много важно да играят постоянно с топката. Защо добри футболисти в футбол 11 примерно може да не са толкова добри на мини футбол и обратно? Имаш ли рецепт? Чудел съм се, но много е различно. Много е различно. Така ще знам въпроса. Примерно ако съберат топ звездите на световния футбол, може ли топ отбора на мини футбол да ги победи на мини футбол? Ако говорим специално, аз мисля, че ще им е много трудно. Чисто и просто, защото с години, примерно, Рикардиньо за Португалия, той е с топката наистина, може да ти я скри всякакъв начин, може да ти я навреме между краката, може да я вкара от всякъде. Много по-различни са движенията, много по-къси са, много по-бързи са. Но аз бих искал да видя такъв матч. Наистина бих искал да видя някакъв такъв Добре. Матч, защото е много трудно да кажеш. Наистина на елита на футбола са страхотни футболисти. Ако го сравним, да ги оставим тях, много трудно ще видим такъв матч. Но може ли да видим такъв матч между вашия национален отбор и националния отбор на България?
по футбол 11. Ето, по футбол 11, така ли? Не, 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 смисъл, този е национален отбор. На мини футбол между тези два отбора. Между тези два. Аз бих се радвал да играем един такъв матч. Много ми е интересно. Те са страхотни футболисти. Естествено. И със сигурност ще ни бият, но ми е интересно да изиграем един такъв матч. Аз бих призвикал, ама знам, че е много трудно. Ми ето, сега се роди идея, ще опитаме да организираме такъв матч, въпреки че е много трудно. Много трудно. Те са страхотни момчета, имаме много талантлив отбор. Надявам се да продължава да се развива и рано или късно да ги видим на европейско, на световно и да мачкат другите отбори, както сме свикнали едно време да гледаме. Добре, ние да продължим с още едно предизвикателство. Само да го измислим, имаш ли идея? Да, е Горна града. Горна града, добре. Горна града. Да, класика в жанра. Добре, колко опит? Аз мисля, че от първия ще оцелиш. Аз? Да. Добре. На косам. О, добра! Ай! Настрой мерника. Готов. О, чи двойна. Их. За малко. Добре, браво. Добре. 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 Айде, пускам ти. Ще го броим. Добър състезател си. Горе-долу. Чак пък добър. Е. Добре, как да завършим разговор? Има ли нещо, което искаш да кажеш? В смисъл имаш трибуна да кажеш каквото ти е на сърце за българския футбол. И не само. Много са нещата, за които се радвам, че се получават в момента. Пак искам да благодаря за тази награда вчера на момчетата, с които сме колеги в... Все пак говорим за колективен спорт. Точно. Колективен спорт е. Без тях няма как един индивидуален футболист да получи такава награда. Затова съм благодарен на всичките в клубния ми отбор по мини футбола и в националния отбор. Наистина имаме много добри момчета, с които наистина се надявам до година и го пожелавам на някой друго момче да получи тази награда, защото си заслужават. Наистина заслужават. Какво друго да кажа? За младите футболисти им пожелавам да дигнат по-големия трофей на този на Десподов. Рано или късно, ако продължавате да се трудите, да вярвате в себе си, не дейте да спирате да играете футбол. Емоциите, които ще ви даде този спорт са наистина уникални. И го пожелавам на младите футболистчета да не спират да играят, да излизат отвънка, да ритат постоянно, като имат свободно време, да се наслаждават на играта и да вярват в себе си. Като вярваш в себе си, се получават нещата. Дори другите хора да не вярват в тебе, ви вярвате в себе си и ще се получат нещата. Не само в футбола, в живота е така. Пожелавам на всички да сме живи и здрави. И да, да се поздравяваме с успехи на Европейското първенство. Благодаря ти за участието, успехи на теб. Благодаря и аз. Мерси. Уважаеми приятели на Диспорт, благодаря ви, че бяхте с нас и в този епизод на рубриката Те, спортисти, които вдъхновяват. Любо Генчев, футболист номер 1 на България по мини футбол, син на легендата Бончо Генчев. Благодаря ви, че бяхте с нас. До следващия път. Чао!